ние знаем много термини от сорта. Мъката е изписана на лицето ти, болката. Освен това, какво друго можем да научим? И можем ли, когато просто си седи един човек, без да реагира видимо, да разберем нещо за него? Всъщност, точно там е корена на самата наука, защото когато правиме различни гримаси на момента, ние виждаме какви са краткотрайните ни преживявания. Докато физиогномиката и науката за разчитане на лица, както в момента в днешния свят е позната в западния свят, казваме разчитане на лица, всъщност ние гледаме какви са дълготрайните характеристики на лицето на всеки един човек и какви качества има. Всяка една черта, вежда, чело, нос, уста, скули, всичко има значение, но показва какъв е човека като личност, т.е. какви качества носиш със себе си. Така че независимо, че стоим и може да имаме така нареченото покер лице, да речем, да си прикрием емоциите, всъщност ние виждаме какъв е човекът срещу нас, каква личност и какви качества носи той, потенциали, силни страни. Значи разбираме и за това какъв е като емоционалност, не само за физическото му състояние, защото много често това, което се вижда по лицето, е резултат на някакви физически особености. Особено се касае за силните страни на човек. Какви са потенциалите му относно емоциите, което споменахте. Всъщност може да видим какви емоции изпитва и пак говоря за некраткотрайни, а дори какви заключени емоции има човек в себе си. Примерно, от сорта, ако има тази дълбоката, как се казва тази бръчка, значи живота му е бил какъв труден, имало е... Не, относно бръчките, между другото, това е много любопитна и много интересна за мен тема, защото всъщност всяка една линия по лицето ни, линия имам предвид тази, която в последствие се превръща в бръчка, показва нашия емоционален свят. И това е нашата емоционална карта. И това къде се появява дадена линия на лицето на човек не е случайно. Зад всяка една линия има тълкование каква емоция е стояла там. И не винаги точно тази линия означава гняв. Може да бъде раздразнителност, може да бъде силна концентрация, дори не винаги е гняв. Зависи как е разположена, с какъв наклон, всичко има значение. А тези около очите свидетелствали за много смях и радост? Да, със сигурност. Но тези, които са с наклон и вектор леко нагоре, защото когато има една искрена, истинска усмивка, освен да се усмихнеме с устата си, ние всъщност се усмихваме и с очите си. И тогава, когато участва и мускула около очите, се образуват тези бръчици и можем да видим, че човека наистина е щастлив в момента. Добре, участват ли очите? Не ви ли опровергават и да се опитват да оборят тази теория с наследствеността? Аз все пак изглеждам така, защото моите родители така. Да. И всъщност това, колко да подсказва каква съм аз, родителите ми. Ако се знае кои са родителите, защото понякога има и такива моменти. Факт е, че всички си идваме на този свят с генетични заложби, прощавайте, и това как изглеждаме ние е резултат от това какви са родителите ни и предците ни. И това ни поставя едни основи. Знаеме какъв ще бъде човекът и какви качества ще притежава точно заради основата, която имаме. Но, променяйки себе си в различни ситуации, които ни се случват в живота, всъщност много често, особено меките тъкани в лицето, не се променят. Тоест, ние от генетиката имаме какъв човек ще бъде като качества дадена личност, но и вървейки напред във времето на база на това как реагираме на ситуациите в живота ни, се променят чертите ни и съответно дава друга индикация какво се е променило в този човек. Очите като прозорец към душата, какво издават? Да. Ето това е важен, това е много важно. Много важно нещо. Дори когато се запознаваме с някой за първи път, гледаме основно очите, нали? Очите, устата, един триъгълник, който се образува. Това ли е първото, което гледате? Когато видите един човек, кое е първото, което гледате? Първото нещо, което аз гледам, естествено, някаква по-характерна черта за всеки един, защото съгласете се, че всеки има нещо по-характерно в лицето си. Да, но смятам, че основно гледаме точно това. Очите и устата и точно този триъгълник, който се образува ето в тази част на лицето ни, тъй като са по-гъвкави точно тези черти. Но очите, на база на това каква е формата им, какъв е наклона им, колко са отворени, могат да покажат доколко е емоционален един човек. Дали е по-аналитичен, дали повече сдържа емоциите си в себе си или пък напротив е доста експресивен, доколко е отворен към света. Така че очите са едно доста любопитно място. Микромимиките всъщност е една подсъзнателна комуникация. Да. Ние и по този начин допълваме комуникацията. Вие като специалист или пък някой друг, който опознае тази наука, може ли да го използва, да манипулира?
Вероятно, някой може да го използва да манипулира. Със сигурност е това, но всъщност това, което правя аз и в работата си, това защо съм започнала да уча това знание, е точно това, за да покажа какви са силните страни на даден човек. И знаете ли, има най-различни приложения, дори в бизнеса и в дадена корпоративна среда, в сферата на човешките ресурси може да бъде много подходяща. Защото можем да речем, да видим само по носа, да речем, ще ви кажа, можем да видим дали някой има менеджерски способности. Дали може да работи добре в екип. Какво може трябва да видим... да има Арменците, евреите, какво да кажат с техните носове? Естествено, че различните специфики... стават за бизнес. Взимат се предвид тези. Да, разбира се, че се вземат, но това са много специфични неща. Дали някой е по-скоро индивидуалист и ще му бъде добре да работи сам, да организира нещата си. Менеджерския нос, моля ви, казахте го. Когато има малко по-голяма височина самият нос, дори понякога, когато е с лека гърбичка, да. Ето, виж, това означава, че човека всъщност има доста така способности на независимост, може да контролира до някаква степен процесите. Да попитам аз за брадичката и брадичката на Кърк Дъглас беше много интересна с тази тръпчинка, една волева брадичка. Да. Има ли влияние? Тя показва ли, нали, как да кажа, именно заявяване някакво такова? Да, много хубаво казахте волева, защото точно брадичката, всъщност това е основата на нашето лице. И брадичката показва както воля, така може да покаже стабилност на даден човек. Решителност е много хубаво качество, което може да се види от това каква е брадичката. А относно преди малко това, което си говорихме за човешки ресурси, да речем в корпоративна среда, може да се види дали човек е по-скоро насочен към резултати или към хора. Тоест, виждайки някой, може да кажем, че в комуникацията с хората е нещо, което му идва отвътре, или е много целенасочен човек, който пък резултатите ще си ги гони. Това е нещо, което му идва отвътре. А тръпчинките? В повечето случаи не много им симпатизираме. И е факт, да. Това е нещо, което дори не е нужно да сме разчитащ лицата, защото всеки, който има тръпчинки, със сигурност така му се отварят едни врати допълнително заради този чар, който носи. Да, но това си е нещо съвсем характерно. Не е нещо, което му придаваме такава стойност, защото има много такива подсъзнателни черти, когато видим някой, разбираме всъщност. Добре, голямото ботевско чело, за което много често са шегували с мен. И с мен. Да. Имате хубави чела, това го казвам съвсем категорично и двамата ще ви кажа какво означава, но челото всъщност е мястото в лицето. Да, чело май е правилното, така. Защото чело е виолончело, пък това е мястото. Да, това е мястото, в което показва как мислим. Как мислим? Да, може да покаже всъщност човек дали е с креативни способности, дали има креативна мисъл, дали е по-скоро наблюдателен. С паметта също може да се покаже дали така, има много хубава памет, но нещо, което и почелата ви на двамата. Но както подсказват колегите, не че е по-умен. Има значение. Има значение голямото чело, също това, което казахте преди малко. А като бях малка, така ме успокояваха, че защото имам голямо чело, значи съм много умен. Да, така се води. Човек има такива заложби. Добре, да бъде доста аз да по-интелектуален. попитам, съвременната пластична хирургия не прецаква ли изобщо вашата наука? Защото всички си коригират брадичката, носа, устните и изобщо то лицето им не е това, което е било в оригинал на много от хората. Виждаме през годините промените им. Да, знаете ли, може би е хубаво, когато така малко по-назад да каже нещо в този род на мисли, че когато някой тръгне да променя дадена черта в лицето си, тъй като ви казах, че всяка една черта има конкретно значение. Тоест, имаш определен нос, той има някаква характеристика, носи някакви качества. Ако ти тръгнеш да променяш точно тази характеристика и част в лицето си, значи има точно тази част в себе си, това качество ти не можеш да го приемеш по някакъв начин, имаш несъзнателна необходимост да промениш точно това свое качество. А променяш ли го? Когато промениш външния му израз? Ако си направиш тръпчинка в брадичката и по-волева брадичка, дали вече ставаш за менеджер? Да, това не означава между другото, че е по-волева. Да, други са характеристиките за волевата брадичка, но ако трябва да отговоря на въпроса ви, тук може би има няколко така различни посоки, в които можем да тръгнем. Защото ако следваме принципа на плацебо ефекта, т.е. ако някой смята, че аз ако си направя дадена корекция, аз ще бъда по-уверен, ще съм по-хубав, ще се чувствам по-добре, може това да подейства. Нали? Защото вече вярва, защото вярва в това, разбира се, да. Но има и друга гледна точка, че
променяйки дадена черта в лицето си, аз вече изглеждам по друг начин. Съответно, хората, които ме виждат, те реагират на мен по различен начин. Има едно различно социално отражение, което всъщност може да промени динамиката. Но истината е, че всяка една промяна започва отвътре навън. Тоест, ние променяйки дадена черта и ако се върна на това, което казах преди малко, че не харесваме точно или не приемаме конкретна част в себе си, ако ние не работиме с нас самите и не променим това качество, несъмнено след време ние пак няма да сме удовлетворени и може да искаме да променим още нещо, за да се чувстваме още по-добре. Обикновено става така. Да. И науката е хубавото на точно тези школи, с които съм избрала да работя, че действат в взаимодействие на душа и тяло. Тоест, каквото се случва в нас, се отпечатва и навън. Нищо не казахме за ушите. Аз съм малко разочарован. Моите растат. Според мен. Много малко. Място, което растат. Да. На всички хора. И носът ти расте. Надявам се да не стане като мистер Куко от студентска програма Куко. Да си пожелаем да живеем достатъчно дълго, за да видим. И знаеш какво, Наде? Много е важно хората да не се заяждат с хора с уши с формата на карфиол. Не такива. Да. Защо? Особено на улицата, защото те са джудисти, ММА-ци и така нататък. Да, по-добре да се пазят от такива хора. Благодаря да четем по лицата. Явно